Марин Бърдарев учи магистратура в Музикалната академия в София. Негов учител е Цветан Недялков, който с удоволствие се съгласява да поднесат на публиката в Банско общ концерт с акустично трио 3000. Триото е създадено преди 3 години, съвместно с Веселин Койчев и Иван Лечев. Чия беше идеята да направите този съвместен концерт? Идеята беше негова. Той ни попита, можете ли да дойдете тримата да свирите в Банско да направим един концерт заедно с неговите ученици. И на драго сърце се съгласихме. Разбира се, цялата организация, благодарение, мисля, че на общината, която подпомогна да се случи това събитие. Благодариме. Да свирят със световно известни изпълнители на китара е огромно предизвикателство за децата, прохождащи сега в това изкуство. Марин Бърдарев успя за по-малко от година да им даде това самочувствие. Почитателите на музикалното изкуство в Банско изпълниха залата в читалището Краен предел. В концерта наред с младите китаристи от школата на Марин участваха студенти от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив, както и от Софийския университет Свети Климент Охридски. Аранжиментът на песните е на Марин Бърдарев. Свиря от близо 2 години. Много ми харесва, забавно е. И научавам нови песни. Фолклора мен също ме влече наистина. Всъщност, даже мога да кажа, че някакси по-ме запленява, отколкото рок-н-рола. На фолклора задължително трябва да отделям много внимание, защото аз чувствам, че трябва да запазя нашето богатство, най-вече банските песни. За пореден път младият музикант Марин Бърдарев с подкрепата на община Банско организира съвместен концерт на своите възпитаници и известни професионални изпълнители от страната. На поканата му този път се отзова квартет Соло. Искам да благодаря за поканата на Марин Бърдарев, който е един прекрасен педагог. Ние се чувстваме прекрасно. Той всичко изпипал до съвършенство, бих казал. Организацията, репетициите, които направихме в София. Идеята да свирят хубава музика събира в квартет Сол Зорница и Орлин Цветанови, Никола Горялов и Юрий Божинов. Приятелството му с Марин и емоцията да дават импулс на младите води цигуларя на примата на българската естрада Лили Иванова, Орлин Цветанов. За тях музиката е свят, който може всичко. Това е страхотно за децата да се развиват, да се докоснат до професионални музиканти и да се надяваме, че и те един ден ще станат такива. Квартет Соло е популярен класически квартет. Как избрахте точно тях и как определихте репертуара им? Първо, тук искам да благодаря за подкрепата на община Банско, защото наистина без нейната подкрепа нямаше как да ги реализираме тези концерти. Квартет Соло е един наистина уникален квартет, в който са събрани музиканти на световно ниво.
приятелството ми с Орлин още от музикалната академия, някакси като говорих с него, реших това да го направим с моята школа. Те идеята я приеха много добре, защото все пак за първи път и те са правили такъв концерт с деца. Успехът на този концерт затвърди тенденцията в Банско все повече да звучи музика в различни стилове и жанрове. Като преподавател съм работил не само с деца. Не само с деца съм работил, ами съм работил с техния преподавател, който е Марин Бардарев. Той беше наш студент и аз съм присъствал на всички негови изпити от приемния, докато завърши и сме работили заедно, сме свирили. А усещането да свириш с деца е просто невероятно. Това ме зарежда с такава енергия, че просто съм много щастлив. Те са невероятни деца, много талантливи. За първ път ми да свиря такъв голям концерт и то специфично народна музика. За първи път и така съм много приятно изненадан. Децата са много добре подготвени, пеят, оркестър звучи страхотно. Ще видите.